Тръгнали жабчето, пиленцето, мишлето, мравката и калинката да се разхождат. Стигнали до реката. Хайде да се окъпем, казало жабчето и изскочило във водата. Ние не може да плуваме, отговорили пиленцето, мишлето, мравката и калинката. Квак-ха, кваха, кваха-ха, заквакало жабчето. За нищо не ви бива. И така започнало да се смее, че едва не се удавило. Обидели се пиленцето, мишленцето, мравката и калинката. Замислили се. Мислили и измислили. Пиленцето донесло листенце, мишлето орехова черупка, мравката домъкнала сламка, а калинката връвчица. И работата започнала. Мушнали единият край на сламката в черупката, завързали листенцето с връвчицата и построили корабче. Пуснали го във водата. Седнали в него и заплавали. Жабчето подало глава от водата, искало още да се посмее, но корабчето било отпътувало далече. Къде ще го гони?